се използва по това време за изработване на икони. Гравирали върху дървото иконата, след което я намастилявали, поставили отгоре парче плат, притискали го и се получава отпечатък за нуждите на църквата. Веднъж Йоханес получил една поръчка за изработка на 500 икони с еднакво изображение, но с различен текст. И тогава на Йоханес му хрумнала идеята, че вместо да правят 500 икони с различен текст, могат да направят само едно изображение, а само текста да направят на допълнителна дъщица и да вкладват към всяка една икона. В това време фамилията Гутенберг, по името на къщата, замъка, в който бил роден по майчина линия, Гутенберг. Така е останала и в историята. Йоханес Гутенберг изобретява тази машина. Наречена на неговото име Гутенбергова преса. Гутенберговата преса от днешна гледна точка не е нещо особено. Наистина това е било достъпно за всички. Всеки може да има книга еднаква с всички. Не променена според вкуса на преписвача и според неговото невнимание. Еднакви, качествени, евтини екземпляри от книги, учебници. 1455 се казва Яков Крайков. Запомнете това име. Един незаслужено забравен българин. Яков Крайков отива в Венеция и там закупува печатница с 2 преси. Само един век след Гутенберг. 1566 година. Венеция. Яков Крайков подпечатва първата българска книга на кирилица. Часослов. Поклон. Той го отпечатва точно преди 450 години. Точно в това време. От май до август. Той отпечатва своята първа книга на кирилица. Да търси информация за него, но явно информацията е много оскъдна. Търси в музей, в архиви, в медии, в интернет. Събира всичко, каквото й попада. Систематизира го. И тя дава воля на фантазията си. Тя написва романизираната история на Яков Крайков. Тя написва романът Печатарят.